Уважаеми гости, скъпи съграждани, добре дошли на награждаването на отличените художници, участници в конкурса за детска рисунка «Сакарска палитра» и на официалната премиера на филма «Сценични отблясъци». Събитието посвещаваме на 130 годишнината от създаването на читалището в Тополовград и на 24 май, денят на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и ден на Тополовград. В конкурса участваха 27 деца и ученици от детска градина «Щастливо детство», начално училище «Свети Свети Кирил и Методий» и средно училище «Доктор Петър Барон», които представиха 31 рисунки. Награждаването ще се осъществи в 4 възрастови групи. Ще бъдат връчени първо, второ и трето място във всяка възрастова група, както и грамоти за участие. Ева Тенева на 7 години с рисунка «Мажоретки». Аплодисменти за най-младите художници на Тополовград, 6 до 8 години. Благодарим ви, можете да вземете своите места в залата. Втора награда получават две художнички. Габриела Господинова на 11 години с рисунка на сцената и Симона Костова на 9 години, манастир Света Троица. Много оспорвана беше тук категорията. Две първи награди получават Амбика Ашот на 10 години с рисунка «Изоставени котенца в гората», първа награда, и Магдалена Грозева на 10 години, «Моят роден край». За възрастовата група. Трета награда в тази възрастова група получава Ева Колева на 12 години с рисунка «Спомен от древността». Първа награда получава две госпожици, които са рисували заедно. Анастасия Танасова на 12 години и Даниела София Михайлова с обща рисунка «Светинята на Сакара, манастир Света Троица». С голямата награда за изключително ярко дарование, статуетка 130 години читалището Половград, е удостоена Борислава Георгиева на 16 години с рисунка «Разходка в Сакара». Благодарим ви! Аплодисменти за нашите хора! За мен е чест да представя творческия екип на филма. Сценарист и режисьор Цветан Симеонов, заповядайте на сцената. Журналист, сценарист и режисьор на документални филми. Автор е на филма «Широка камилска усмивка», посветен на Международния театрален фестивал «Велко Кане» в Тополовград през 2010 година. И както той самия казва, някъде от този момент в душата му припламва спонтанен сантимент към Тополовград и неговите хора. Сценарист на филма Тилко Добрев.
10 години телевизионен оператор в локални и национални телевизии. От 2012 година до настоящия момент се занимава с видеозаснемане и постпродукция в рекламни, корпоративни и документални филми. Постпродукцията на филма е дело на Емил Иванов. Заповядайте. Завършил кино и телевизионно операторско майсторство. От 2000 година работи като видеомонтажист в няколко национални телевизии. Участва в постпродукцията на десетки документални филми, в част от които с Цветан Симеонов. Моля за вашите аплодисменти за творческия екип на филма. Благодаря. Ами господин Цветан Симеонов трябва да бъде много кратък, понеже предпочита да видите филма, който сме направили. И ще бъде малко глуповато да го разказвам. Въпросът е, че този филм нямаше как да бъде направен и да изглежда по този начин, ако всичко това не се разгръщаше от това читалище. И всъщност сложното беше да се концентрираме в нещо, тъй като дейностите са безброй и с такава енергия извършени и от хората, които работят в това читалище, не говоря само за Трифон Ламбов и за Райна, че направо е завидно. И мисля, че с голямо удоволствие да правихме този филм с колегите. Надявам се това да ви стане ясно, а сантиментът към Тополовград е много отдавна и мисля, че ще се проличи и той във филма. Приключвам до тук някъде, защото смятам, че ви се това. Имам удоволствието да поканя на сцената председателя на читалището, господин Трифонов. Заповядайте. По решение на настоятелството на читалище Свети Свети Кирил и Методий 1894 с почетен плакет се награждава господин Цветан Симеонов. Читалищното настоятелство удостоява с почетна грамота за посветеност в читалищното дело господин Тилко Добрев. Валентин Емилов. От мен едно голямо благодаря на целия екип за всеотдайната работа, за огромното постижение, което са направили. На мен беше позволено да гледам предварително филма, затова съм откровен пред вас. Филмът е чудесен. Благодаря още веднъж на целия екип. Да им пожелаем здраве и дълголетие, както и много-много още такива филми да бъдат направени. Благодаря ви. Останете на сцената. Кмета на община Тополовград ви удостоява с почетен плакет за принос в развитието на културата в нашата община. Плакета ще връчи господин Харламби Мочев, заместник кмет на община Тополовград. На 130 годишнината от създаването на читалище в Тополовград.